Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, както колегите изписаха на екрана, да не би да ме объркате с някой друг. Денят е петък, 13 юли петък. Петък 13. Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Водещ Стоян Иванов, а гост Огнян Даскарев, журналист, анализатор. Спирам да го представя. Познайте, представил съм го. Благодаря за поканата. Господин Даскарев е български и американски, нали така? Да. И американски граждани. Дълго време е живял в Съединените щати. И аз с интерес следя неговите публикации, анализи и участия за вътрешно-политическата и участи икономическата обстановка в Съединените щати, защото той наистина ги следи и пуска интересни анализи. Затова съм го и поканил. Защото темата ни днес, на 13-ти, в петък, какво съвпадение е Тръмп, Европа, Европейския съюз, НАТО и Путин. За какво става дума? Няма начин да не сте чули за събитията от последните дни, за срещата на върха на НАТО, за разговорите, които президента Тръмп имаше с другите държавни глави, президенти, министър-председатели, канцлери на страни от Европейския съюз и НАТО. В момента дори американският президент е в Великобритания, а му предстои среща в Хелзинки, предварително оговорена среща и с руския президент Владимир Путин. И докато ви описвам накратко причината да говорим по тази тема, нека да ви покажа едно заглавие. В конкретния случай от NewsBG, автор Мартин Табаков. Интересен анализ, между другото. Не бих казал, че съм 100% съгласен с него, но интересен е Мартин Табаков. Торнадото Тръмп размести Брюксел. И така. Благодаря, колеги. Фактите са такива, обаче. Тръмп, като не само като бизнесмен и рисков играч, но и като шоумен, не знам, вие сигурно знаете, уважаеми зрители, че освен бизнесмен, милиардер, сега вече и политик и президент на Съединените щати, американският президент участваше в не една-две шоу-програми. Дори по едно време си имаше собствена шоу-програма. Нали така? Да. Та шоумена Тръмп наистина открадна шоуто. И сега вече сериозно. Покрай въпросите, които той повдигна, някои от които предизвикаха скандали. В разговора с нашия гост той ще ни каже как мисли дали тези скандали и това напрежение, което Тръмп създава с действията си и в конкретния случай са нещо преднамерено или пък се дължи на специфичния му подход и вече не може да се каже липса на опит, защото би трябвало да е напълно трупал достатъчно опит от времето на кандидат президентската кампания и вече като президент на Съединените щати почти година и половина. Но покрай всичко това, покрай напрежението по линията Съединени щати, Германия, идеите на Тръмп и така нахокването на страните от НАТО, че не си изпълняват обещанията за военен бюджет, поддържане на военна готовност и ред други такива неща, включително и във Великобритания имаше едно интересно интервю във вестник Сън. Некъде потъна новината, измести се, изчезна, включително дори от българските медии, една новина, която обаче е много, много важна за нас. Да, тя беше предварително известна, предварително в смисъл няколко дни преди тези събития. Стана ясно, че ще бъде така, но все пак се случи. И тази новина е, че Република Македония получи покана за членство в НАТО. Също така стана ясно, че Република Македония ще получи дата за преговори, началото на преговори в
Европейския съюз. Сега трябва да кажем на колегите от канал 3, че точно по това време, разбира се, аз водя предаване на живо. Извинявам се на зрителите, че не съм изключил звука на телефона. Не знам защо ме търсят от канал 3, но да. Нека напълно наистина да изключа въобще на самолетен режим, за да не влиза някакво смущение в слушалките. Извинявам се още един път. И така. Поради този въпрос аз ви задавам в нашата традиционна SMS-анкета. Поради тази причина ви задавам в нашата традиционна SMS-анкета следният въпрос. А според вас, трябва ли България и Македония, Република България и Република Македония да членуват в едни и същи съюзи? Как мислите? Трябва ли? От наша гледна точка. Гледна точка на българите. От двете страни на границата, но питам нашите зрители тук в България. Трябва ли Република България и Република Македония да членуват в едни и същи съюзи? Добре ли е това за нас? Или е зле, ако сме в един и същи съюз? Едни и същи съюзи. Въпросът за SMS-анкетата ще го видите изписан след малко на вашите екрани. Вие знаете как можете да участвате в SMS-анкетата. А начин да участвате е простича, като изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или не. И сега веднага да хванем, както се казва, темата за рогата. Отказ от срещата между Доналд Тръмп и Йенс Столтенберг. Пускаме видеото. Because they were getting from 60-70% of their energy from Russia and a new pipeline. And you tell me if that's appropriate, because I think it's not. And I think it's a very bad thing for NATO. Така, колеги, сега свалете звука на видеото. Много ви моля. Аз ще коментирам, без да превеждам буквално, но кратко ще ви кажа какви реплики са се разменили. И така, това, което чухте от начало е, че Доналд Тръмп всъщност обвини Германия, че получава около 70% от енергията си от Русия. Впрочем, не е точно така. 70% са доставките на природен газ. Някъде там за Германия от Русия. Толкова е дела на природния газ в Германия, доставен от Русия. И тук заяви, че всъщност Германия е пленник на Русия и Съединените щати трябва да направят нещо за сделките с газ, защото по този начин Германия захранва с милиарди икономиката на Москва. Каза буквално, Германия е напълно контролирана от Русия и мисля, че това е много лошо нещо за НАТО. Тук можем да чуем думите на Столтенберг. Поставете маничко звука, който се опита така да позамаже ситуацията в по-дипломатичен стил. Звук. Така. И сега пак намалете звука. Пускаме просто картинката. Накратичко, повечето вероятно разбраха, че Столтенберг всъщност казва, че Съединените щати и Европа са по-силни, когато са заедно. Тръмп му отговаря малко по-късно. Не, вие просто правите Русия по-богати. И продължи да твърди, че Германия е контролирана от Русия. И освен това каза достатъчно. Освен това каза, че е странна ситуацията, в която Съединените щати отделят над 4% от брутния си вътрешен продукт за военни разходи и защитават Европа. Винаги, когато възникне някакво напрежение, европейците, включително Германия, почват да викат Америка ела на помощ. А в същото време Германия отделя малко над 1% от военните си разходи, от брутния си вътрешен продукт за военни разходи. Обаче строи Северен поток 2,
с което се кани да даде десетки милиарди долари отново на Русия, от която се оплаква, че уж, нали, представлява заплаха за Европа. Интересен скандал се получи. Господин Даскаров, и сега какво да коментираме в цялата тази ситуация? Да, доста любопитно. Това, което сега току-що го показахте, беше, бих казал, уникално. Аз не съм виждал така американски президент да говори по този начин с шефа на НАТО. Но всъщност трябва да се знае много добре, че това, което иска сега Тръмп, същото искаха и предишни американски президенти. И Буш, и президента Обама, но много по-така меко, по-дипломатично. Те искаха, нали, страните от НАТО, които са от Европейския съюз, да увеличат своята вноска в НАТО до 2% от своя брутен вътрешен продукт. Точно преди една година пак имаше среща на НАТО, както си спомняте. И там присъства Тръмп. Беше доста така любопитна срещата. Той беше пак така експанзивен. И отново ги помоли. Хайде, ако обичате, плащайте си сметката. 2%, както сте обещали, както според договора. Така хъката, мъката, да, и какво ще стане, да. И преди тая среща сега, която беше в Германия, среща на НАТО, Тръмп изпрати писма официални с банката на Белия дом, подписани от него, до основните европейски страни, да им напомни за това, че трябва да платят тези 2%, да увеличат своята вноска в НАТО. И какво се оказва? Изтекаха 12 месеца от миналия юли. Той праща сега писма преди около месец и нещо и абсолютно нищо. Ето защо той реши да бъде вече наистина груп. Наистина да груп и не дипломатичен. И направо каза в очите на шефа на НАТО, че Германия се държи много така непочтенно, когато, защото обогатява Русия. Чакайте, което сега искам да разбера нещо в момент. Нали основните обвинения срещу Тръмп в Съединените щати са, че той е човек на Путин. Дори сега в един американските вестници, не знам дали съм си извадил един към него, да погледна само. За жалост не съм. Но в един от американските вестници излезе статия, че Доналд Тръмп не отива на среща като президент с президент, а отива като агент на среща с водещия си офицер. Не, и имаше, не мога ли се сега, аз може да намеря статията. Там се твърдеше дори, че той е вербован още 1988 година и че, нали, така, така. Добре. Това са обвиненията срещу Тръмп в Съединените щати. Сега същите обвинения ги чуваме тук, в Европа, да, от редица медии и редица политици. Това са любими обвинения на български медии, които, аз се извинявам много, това е мой коментар, не на госта, които са политически трансджендери, и като медии, и като политици, защото те са крайни левичари, а пък твърдят, че са десни. Значи не можеш да си, всичките като те видят какво правиш, какво мислиш, всички те разбират, че си крайни левичар, обаче те твърдят, искат хората да ги възприемат за десни. Да, аз го наричам десни с големите кавички. Така, и те също твърдят, ето, Тръмп е агент на Путин, той иска да разруши НАТО, иска да разруши Европейския съюз, той се подлага на Путин, Путин му дърпа конците. И в същото време Тръмп ми излиза със следния аргумент. Сега, добре, но Съединените щати започнаха да увеличават своето военно присъствие в Европа. След като президентът Барак Хюсейн Обама значително го намали. Спомняме си това нещо. Да, да. С надеждата, че като поговори с Путин, ще плясна с ръце, ще се прегърна, ще се разберат и Путин, нали, така. Да, но те сега така го извъртяха, пак след този скандал в НАТО последния, така го извъртяха така наречените десни с големите кавички и изобщо всичките леви либерални медии, че Тръмп разбива НАТО, което е от полза за Кремъл. Аз искам да попитам за фактите. Значи, Съединените щати започват да възстановяват военното си присъствие в Европа. Дали това е добре, дали е лошо, аз не коментирам. Някои хора ще кажат, че е лошо, друг да, ще кажат, че е добре. Например, в Полша. Да, например, в Полша. Така, да. В Балтийските републики.
републики. Така. Увеличават военните си разходи. Изгониха 60 руски дипломати във връзка с скандала Скрипал. Хубаво, добре. Това също не трябва. Най-много гонене на съветски руски дипломати в историята на отношенията между двете страни. Натискат Европа да увеличи съюзниците от НАТО, всички да се увеличат военните разходи и своята отбранителна мощ. Което едва ли се харесва на Кремъл. Така. В същото време Германия сваля военните си разходи. Германската армия, по признание на германски специалисти, това съм го чел в немската преса, не си го измислям, аз мога да го покажа на зрителите, ако не ми вярат, да го изнамеря. Германската армия се намира в най-лошото състояние от периода след края на Втората световна, т.е. след като е била разпусната и после възстановена като Бундесвер по-късно. Най-лошото състояние. Една трета от частите на германската армия са тотално небоеспособни. Германски анализатори, военни го пишат. Имат около 200 танка. Сегашния бундесвера на Меркел разполага с около 200 танка. Министър на отбраната е някаква назначена, някаква много интересна дама, която германските военни и германските хора, свързани, запознати с отбраната и така нататък, искрено мразят. То не е политическо отношение. Не е както, примерно, към сегашния или към предишния български, да кажем, военен министър. Едните, защото той от тая партия не го обича заради това, другите пък, защото другия, нали, от другата не го обича заради това. Не. Те е мразят искрено, защото обвиняват тази жена. Ай, тази симпатяга. Тя да не е зелена. Май, не знам. Ето тази левичарка е. В тотален разгром над германските въоръжени сили. Сега, фрау Меркел иска да се построи Северен поток 2. Това е от полза за германската икономика, защото осигурява допълнително количество природен газ от Русия. Същото го иска и самата Австрия. И Австрия иска също. Така, естествено. Германия и Австрия са заедно в случая, да. В същото време обаче същите количества газ биха могли да бъдат доставени и до момента се доставят през Украина, Полша и да не забравяме Словакия. Две страни от НАТО и членове на Европейския съюз. Словакия е големият разпределителен център на старите... Тук основната идея на Кремъл е да бъде заобиколена Украина. Това е със Северен поток 2. Това е основната идея. И Полша. Всъщност този проект не е толкова економически, той е геополитически. Иска да ударат Украина. Това е основната идея на Кремъл. И това се подкрепя от Германия и Австрия. Кремъл го разбирам, защото това е негов интерес. Да, но се подкрепя от Германия и Австрия това нещо. Тоест, Германия и Австрия, но Германия е основният играч. Без нея не може. Германия всъщност помага на Кремъл да заобиколи Украина и да ощети икономически Полша и Словакия, свои съюзници. Да, да, точно така. И в същото време обвинява Тръмп, който не харесва това. Обвинява Тръмп, че е близък до Кремъл. Че той играе по свирката на Путин. Че е близък до Кремъл. И да. Това го правят и българските медии. Господин Даскаров, искам да разбера. Пак не казвам кой е крив, кой е прав. Аз не обсъждам. Искам да разбера. Тази логика, която продължава, включително в големия български медии, да се натрапва. Как можете да я коментирате? Тя се натрапва главно от CNN, New York Times, Washington Post, Boston Globe. Това са медиите на американската левица. И вече се препредават по света от Шпигел, от BBC, Deutsche Welle се препредават и оголемяват от Монт, от France 24 Hours и не знам си какво. И това, което правят нашите медии, за които вие споменахте, те просто повтарят това, което, нали, казват големите леви медии, американски и другите. Съжалявам, и политическите им проекти са платени от същите места. Както и да е. Да се върна на темата. Да. Добре. Значи тук има цифри. Значи ви знаете, че цифрите не лъжат. Тук бих искал да кажа няколко цифри. Какво точно се плаща от Америка и какво точно се плаща от другите страни. Сега, щатите плащат сега в този момент около 70% от бюджета на НАТО.
значи по различни изчисления между 67,9, 68, около 70%, което представлява пак според различни изчисления между 3,50 и 4,1% от брутния вътрешен продукт на Америка, което си представяте за каква сума става дума. Онзи ден, тук това, което каза, което пуснахте сега, Тръмп спомена 4,1%. Сега това е... Ами с последното увеличение може 700... толкова да стане, да ви кажа, защото цената 700 милиарда долара. 706.1 милиарда долара плаща Америка в НАТО. Точка по въпроса. Да. Сега за сравнение. Великобритания плаща 61% и половина милиарда долара, но те изпълняват... 61 милиарда долара. 61,5 милиарда долара, пардон. Но те изпълняват тия 2%. Значи това го прави Великобритания. Сега вижте, значи второто най-ново е 61,5 милиарда долара. Франция 52 милиарда долара, която не изпълнява това, което са подписали 2%. Германия, най-богатата страна в Европейския съюз, плаща 51 милиарда долара и сега плаща 1,1%. С обзор до 2024 година да станат 2%. Или те е 51 милиарда долара. Италия плаща 25,7 милиарда долара, които също не изпълняват 2%. Канада плаща 21,6 милиарда. Тази същата ВЗЛ съобщи, че може да гарантира само 1,5% до 2024, не 2. Значи за... Те се подписаха за 2, ама сега се отмятат. Доколкото аз разбрах с обзор до 2024 да стане 2%. Не, добре. Вижте Турция колко плаща. 15,2 милиарда. Също не изпълнява. Испания 13,7 милиарда. Норвегия, богата страна, 7,2 милиарда. Гърция 5 милиарда, но те плащат 2%. Апропо, гърците си ги плащат. Чехия плаща 2,8 милиарда. Не изпълняват. Унгария 1,7 милиарда. Не изпълняват. Словакия 1,3 милиарда. България плаща 1 милиард долара, което е 1,5%. Нашата бедна страна плаща 1,5%. И Люксембург, идвам до Люксембург, изключително богата страна, изключително богата малка страна, където средният доход е 66 700 евро на глава от населението. Това е повече от Германия, Люксембург. Плаща в НАТО 0,44% от брутния свой вътрешен продукт. Много са щедри Люксембург. Много, много щедри хора. За сравнение, средният доход на едно домакинство в Штатите за 2015 година, т.е. това е при Обама, е 43 318 долара годишния доход. А щатите внасят каква сума ви казах. Сега, както каза Тръмп, това е изключително непочтено спрямо американските данъкоплатци, които живяха 8 години при социалистическото управление на Обама и той и обедях още повече. Сега вече се надяваме, че малко ще се замогна, защото Тръмп води дясна икономическа. В крайна сметка кризата... Социалистическо си беше. Абсолютно истински социализъм. Финансовата криза дойде преди Обама и всъщност беше предизвикана какво други стана? Фактори. При Обама той направи неговия здравен закон, който включва 33% от американската економика. Как ще ги хванете, са спекулирали как ще затегне нещата и затова после се появиха дени други заглавия. Измамата Обама, спомнете си, нали? Да, да не се отклоняваме. Но въпроси. Това, което искам, че Тръмп каза, че изключително това, което прави Германия, нали? Което прави, че обготява с милиарди долари Русия, а това е изключително непочтено към американските данъкоплатци. Тези числа не са ли обаче много подвеждащи? Защо? Защо? Веднага, да. Ви казвам аргументи, които идват от другата страна. Казват, да, извинявайте, ама това, което Съединените щати отделя, не е, както Тръмп твърди, за отбраната на Европа. Това са военни инвестиции в целия свят. Съединените щати са глобален играч. Имат, освен в Европа и в региона на Европа, свои военни бази по целия свят. Имат и основната им военна мощ пък е на територията на Съединените щати. Тоест, ако говорим за отбраната на Европа, не е вярно, че Съединените щати покрива 70% от нея. Покриват, това е другата манипулация. Манипулацията е, че 22%. Mm-hmm. Според тази манипулация Америка плаща, които са преки разходи за НАТО. За Европа, да. Сега, вижте, значи не мислите ли, че като има една свръхсила в света, за щастие това е Америка, аз съм много се радвам за това, трябва да има и световен полицай. Трябва да има световен жандарм, който да пази света от неприятности. Както, например, има кмет в едно село, както има полицая, както и жандара е в един по-малък, както има жандармерия в по-големите градове. Аз мисля, че Америка трябва да разполага с тези пари и тя ги плаща. Добре, те къде отиват? Забележете, Ирак, Афганистан, които има тероризъм. Нека да
Да приемем, че трябва да има световен полицай. Който да пази това реда. Това е ваша теза. Моя теза. Който да пази ваша реда. Ваша теза, подкрепете местния шериф. Историята многократно е доказала, че няма как да има само една световна сила. И ние има. В момента сме свидетели на един такъв процес, в който постепенно ще се установи, че няма как да има само една световна сила. Но това е съвършено друга тема. Целите 90-те години имаше една. Значи до средата на този век. До 90-те бяха два блока големи. Не, след падането на Съветския съюз. Да, съветски, си 15, искам да кажа. 15 години да. Имаше само една единствена. И да, и сега започва да се появява. Започва, но все още една. Добре, съгласен. Аз не искам за това да споря. Нито споря с вашите възгледи. Да. Искам да се върна на фактите. Да, Съединените щати са глобална сила, това е факт. По ред причини. Но има друго нещо. Тези 2%... Нека ви задам въпроса. Те казват, че Съединените щати реално отделят само 22% от средствата за отбрана на Европа. Аз искам да попитам от чисто... Искам да попитам от чисто военна гледна точка. Как изглежда едно подобно твърдение? Това е следно да кажеш, че... не знам доколко е подходящ пример, ама военните разходи на България са само разходите за гранична полиция. Само това са военните разходи на България. Извинявайте, когато ти си част от един блок и зад себе си имаш цялата логистика, цялата мощ, не само военно-морска със 7 броя самолетоносачи и прочее, но цялата възможност да прехвърляш и индустриална и всяка друга мощ, това какво е? И да си даваме примери от Втората световна война ли, от Първата световна война ли, когато същите тези германци, както да няма да им напомням лоши неща за тяхната история, Но Франция беше спасена и в Първата и Втората световна война от Съединените щати. Те проблеми в Югославия, които бяха ужасни, бяха решени пак. Бяха европейски проблеми, но бяха решени от Америка. Нали? Има обаче още един, още едно сериозно възражение при тези сметки. Възражението ето на Съединените щати натискат Европа, защото те са производители на оръжие. Най-големите производители на оръжие в света. И по този начин Европа трябва да дава свои пари, които иначе може да похарчи за нещо друго, за социални програми или било за инфраструктура, за каквото ви хрумне, за нови технологии, медицина и прочие, да плати на американските концерни и по този начин Европа ще изнася своя брутен вътрешен продукт, ще захранва американската икономика. Това е другото възражение. Значи аз това възражение пак не го разбирам. Защо? Защото за да има отбрана, няма европейските страни искат да се раздържават. Какво значи това? Те трябва да имат. При сегашната заплаха от нереципрочната война на световния ислямски терор, виждате какво се случва. Ето на днешния ден, петък 13-то число, какво се случи точно при 3 години в Париж, точно на днешния ден. Да, в смисъл, не точно на днешния, но беше пак 5-13. Да. Европейските страни трябва да имат военен бюджет. Нема е нормално Бундесвера, от когото трепереха комунистическите власти при цялата студена война. Значи най-голямото зло след, според пропагандата при комунизъм, която аз съм съвременник и помня, след Пентагона беше именно Бундесвера. Най-многото ругатни и пропаганда на комунистите бяха именно против Бундесвера, Западна Германия, ГФР. И сега Бундесвера да се окаже с малко над 200 танка. Ми, това е позор. Това е просто позор. И това е резултат от много лошото управление на госпожа Меркел, която, дали пък не е, резултат която от е антивоенно настроена, която и тя минава за дясна, представете си. Дали не е резултат от вярата, че военните конфликти в Европа са приключили, че ние вървим към едно светло мултикултурно бъдеще, че нещата ще се сближават, границите ще опадат. Така пишеше в краят на историята. Ще е краят на историята. Това стока, че не е вярно, така, обаче. Това стока, че не е вярно. Ще плесам с ръце, ще се прегърнем, включително с руснаците. Аз, между другото, нямам абсолютно нищо против да плесам с ръце, да се прегърнем. Америка и Русия. И Америка и Русия, и България, за всичките тях. Въпросът е, че нещата очевидно не се получават така.
това нещо, тази идеология властваше през 90-те години и през на миналия век, през началото на този век. Може би това доведе, заедно с колапса на Варшавския договор, трябва да си го признаем, изчезна големия враг. И НАТО някак се увисна в безтегловност. Защото колкото да се говорим, че НАТО е военно-политически отбранителен съюз, все пак той имаше основен противник. И основният противник бяхме ние. Нали, Варшавския договор, Съветския съюз и сателитите, нали, страни като нашата. Изчезна големия противник и НАТО увисна. Европейските страни решиха, че при това положение могат да започнат да се разоръжават. И стигнаха до това ниво. Аз обаче искам да ви попитам. Извинявайте, знаете ли с какви самолети е въоръжена германската армия? Ами, доколкото знам, не са... Не са американски. Не са американски. Не сте военен специалист, затова да ви кажа. Доколкото знам, не, не са американски. Да. И Eurofighter Typhoon, последния, нали, който правят, се правят европейски... Тоест, те си купуват оръжие. Да, да, да. Рафал, един великолепен самолет се прави от французите. Имат още няколко модела хубави самолети. Може би наистина отстъпват на най-добрите американски, най-вероятно. Но те се въоръжават със свои самолети. Танковете германските са превъзходни, сега имат съвместен проект с Франция, само че този проект е хубав, но няма кой да го финансира, защото военните разходи са урязани. Хеликоптери при военни изпитания, между другото италиански включително, не само германско, френско, английски, се оказаха на ниво на боеспособност и възможности. Ами хубаво е да си живее така. Като най-добрите американски. Тоест това е лъжа. Не купувайте от Америка, да. Направете себе 500 милиона души. Да. Икономиката ви цялата, като се забере заедно, колкото американци, даже по-добре време беше и по-висока. През цялата студена война Западна Европа разчиташе основно на Америка да я пази от Кремъл. Вие знаете това нещо. С всичките огромни разходи. Всичките огромни разходи, които правеше Америка. Чакайте, господин Даскар, това обаче е взаимно. Защото Европа, и тук се прави плат, който го казва това нещо, Европа също беше изключително ценен съюзък на Съединените щати. В този случай, нали? Ако Европа беше на другата страна, щатите оставаха в слаба позиция. Нали? Да, разбира се, но съгласете се, че как Европа може да се противопостави на най-голямата колониална империя в историята? Коя е тя? Коя е най-голямата колониална империя в историята? Това не е британската след империя. Британската ли? Не, преди Британската. Това е Съветския съюз. Най-голямата колониална империя. С тая гигантска мощ, която разполагаше. Да, 22 милиона квадратни километра това беше страна. Това беше гигантска работа. Добре. И с гигантска военна мощ. Да. И така че аз не мисля, че без Америка. Тук имам един анализ на Алекс Алексиев. Също с така. Много интересен поглед върху събитията. Пускам го с разрешението на господин Алексеев, обадих му се. И отново казвам, аз никога не съм твърдял, че споделям всички възгледи на всички хора, които канали, които пускам, публикувам тук. Но гледам да ви представя различни гледни точки. И то гледни точки, които са аргументирани. Това е причината да поканя господин Даскаров и даже да го провокирам от време на време. Тук, ако забелязвате, за да се поразпали малко. така. Но нека да чуем Алекс Алексиев, България аналитика. Има такъв проект за анализи, геополитика, политиката на Балканите, България. Видео, колеги. Добър ден на всички. Днеска продължаваме с България аналитика. Днес нашите анализи. Тук сме с колегата Васко Начев, който ще говори за закона за горивата. Аз бих искал да засегна една тема, която е близка до това, което става в Брюксел. Срещата на НАТО. И тази тема е, според мен, не особено приятна. Това е за силващото се разногласие, бих казал дори идеологически разногласия между отделните членове на НАТО, което според мен нищо добро не би донесло на нашия алианс. Всички знаете за това, което Тръмп напоследък каза. Доста остри изказвания, че едва ли не Германия е заложник на Русия, че тя фактически с
с нейното разчитане на руски газ за своята икономика, едва ли не е зависима от Русия, това е силно преувеличено, въпреки че има известна доза истина в това, особено в от гледна точка на прокарването на втория газопровод Nord Stream 2, за който Илиан Василев е говорил неведнъж. Но това, което е важно да се спомене, абсолютно вярно е, че Тръмп преувеличава и до известна степен засилва температурата, което не е съвсем редно, но в същото време в Европа се наблюдава тенденции, които лично за мен са тревожни. Вчера шефа на Европейския съвет Тъск заяви, че Америка нямала никакви приятели и че Брексита бил огромна грешка. То са абсолютно глупави изказвания от страна на шефа на един от главните шефа на Европа, които освен, че не са верни, в същото време показват едно отношение, което най-малкото може да доведе до точно обратната реакция в Америка, и то вече е довело. Реакцията в Съединените щати, дори от страна на тези, които не харесват Тръмп, са абсолютно негативни. И това общо взето е нещо, което не може да помогне на Алианса. Също трябва да се спомене, че докато е вярно, че Германия в никакъв случай не е заложник на Русия, или поне още не е, тя направи остър завой наляво. В момента тя партнира с социалните демократи, СПД, които в прав текст казаха една седмица преди Коледа, че Германия трябва да се откаже от съюза с Америка и да тръгне по-скоро към съюз с Русия. Това е по-голяма идиотщина, от това не може да има за страна като Германия, поне по мое мнение. Така че това, което става в никакъв случай не е приятно. Бих ви дал още един пример, който е показателен за това, което става. Едно много известен немски вестник, Die Welt, който се смяташе за консервативен, в момента е всичко друго, освен консервативен, пусна на видно место статия от двама американски, известни американски икономисти, в които се казва, че Тръмп страда от параноя и от садизъм. Как тези хора, които не са психиатри, се установили, това е друг въпрос. Но по-важното е защо един вестник като Die Welt публикува такива идиотщини. Това 100 на 100 дразни американците и, както казах, не само тези, които са противници на Тръмп. Аз мога да ви дам личен пример, който за мен е тревожен, защото за мен алианса между съюза, между Америка и Европа е основен за съществуването на нашата цивилизация, която е западна цивилизация. Аз пиша често в едно американско интернетно списание, което има много голяма читаемост. И напоследък, почти бих казал 90, ако не 90-80% от коментарите са подчертано антиевропейски, което е много тревожно. Тъй като това са хора, които по принцип би трябвало да желаят доброто на Европа. Тъй като те разбират, че Америка без Европа едва ли би могла да спаси сама западната цивилизация. Затова, според мен, това са много тревожни работи и е крайно време
и от двете страни да се сложи край на тези екстремни идеологически изказвания, както от страна на Тръмп, така и от страна на хора като Тъск и подобни, и да се намери някакъв модус вивенди, който да може да продължи този наш съюз. Благодаря ви. До следващия път. Така, Алекс Алексиев, България аналитика. Негов анализ, вижте обаче и тезата на господин Алексиев, който също, между другото, е известен като привърженик на републиканците, привърженик на Тръмп по принцип, но и той казва, че и двете страни си служат с провокации. Тръмп някак си по-лично и директно, а другите страни чрез такива подмолни атаки, като не само тая публикация, с постоянното това нагнетяване на подобни неща. Сега, и тук въпросът е, а в крайна сметка не опира ли всичко до пари? И да, то далеч не само става въпрос за тези пари и за военните разходи, защото Бога ми, повярвайте ми, уважаеми зрители, да не ви лъжат, някои от източноевропейските страни ще си купуват оръжие и от Съединените щати, но основното оръжие в големите, богатите западноевропейски страни ще се произведат техните военно-промишлени концерни. Тоест, не е това причината. Някъде другаде е битката за пари. Значи, днеска се пак трябва да се знае нещо. Те издадаха едно общо изявление вчера, участниците в тази среща на НАТО, което беше много миролюбиво, в крайна сметка. И Тръмп обяви, че до края на тази година основните държави европейски са обявили, че ще стигнат 2%. Картинка от лаптопа, Министерство на отбраната на Република България. Увеличават разходите за отбрана с 33 милиарда долара. САЩ остават в алианса. Нещо повече. Президента, ето го тук. Да не ви го пускам. Заяви, че Тръмп, че естествено, че НАТО е най-необходимия съюз. Съединените щати са негов гръбнак, основа и това е много хубаво, че така. Смени тона. Добре, продължавайте. Да, смени тона. И не, всъщност, той се появи и сам, без никакви хора около него. И каза, че до края на тази година е поет ангажимент, се стигне тези 2%. Нали? Но веднага беше опроверган от Макрон, който каза, не, няма такова нещо. До 2024 година пак повтори старата, нали, теза, че до 2024 година тогава ще бъде изпълнено това нещо. Днеска обаче Тръмп каза, имаше пресконференция с Тереза Мей днеска след обед, каза, че 34 милиарда долара са влезли повече по сметките на НАТО от страните в НАТО извън Америка. Така че тази цифра трябва да се запомни. Все пак е нещо. 34 милиарда долара. Аз вярвам в НАТО. НАТО не е важен съюз. Може би най-важният, който е създаван някога. Това са думи на Доналд Тръмп. А в заключителната декларация, и това го чета в сайта и на НАТО, и в сайта на Българското министерство на отбраната, беше включено искането на страните членки за извеждане на... И сега забележете внимателно. Няма да ви показвам картинка, но вие знаете, че президента Радев беше там, нали? Румен Радев, български президент. Неговия подпис стои, между другото, на доста високо място, по азбучен ред се подписват. Така. Беше включено искането на страните членки за извеждане на незаконно разположените в Молдова, Грузия и Украина руски войски. Буквален текст от заключителната декларация. Потвърждаваме нашата поддръжка за териториалната цялост и суверенитета на Украина, Грузия и Република Молдова в рамките на техните международно признати граници. В съответствие с международните задължения, ние призоваваме Русия да изведе войските, които разположва в тези три страни, без тяхното съгласие. На всичкото отгоре в декларацията отново се осъжда незаконната анексия на Крим на Русия, която ние не признаваме. Това са цитати, не са мои думи. Под тези цитати стои подписа на Тръмп. Да, прави сте. Стои подписа и на Франция, на Германия. Ама стои подписа на Румен Радев. Румен Радев. Подписа на Румен Радев. Под точно тези думи. Спирам
До тук. Да, това е интересно. До тук коментара. И е доказателство, че в крайна сметка няма да се изпълнят най-лошите прокоби на враговете на Тръмп, че той ще изкара Америка от НАТО, което, разбира се, е крайно несериозно. Ето, те са подписали тази заключителна декларация и те 34 милиарда долара, които са дошли явно пряко вследствие сега, на натиска обаче, на Тръмп. Има ли основание Русия да се безпокои? Наистина, защото... Хайде се опитаме да погледнем нещата малко от руска страна. Сега, оставяме на страна конфликта в Украина и там ситуацията в Грузия, която тя имаше вътрешен конфликт, от който се възползваха външни сили и така. И Русия се намеси, изпрати войски. Не искам да задълбавам. Там има дълга предистория. Но... Това приближаване на НАТО, страните членки на НАТО до руската граница, включително заедно с влизането на нейни бивши съюзници като нас, и особено на прибалтийските републики, които пак бяха нейна територия. Нали, на Съветския съюз имам предвид. Да. И заявката, че Грузия, може би после Украина ще влезе. Това не създаде ли наистина някакво такова чувство вътре в самата Русия, не само сред те наречени естаблишмент. Путин, хората около него и висшата политика, висшата такова, но и сред обществото усещане за, как да кажа, за обсада, за настъпление. Ами това са твърде неприятни новини за Кремъл. Сега това, което най-новото, което каза Тръмп, днеска на пресконференцията с британския премиер, той каза, те го питаха с журналистите, какво ще говорите с Путин в понеделник, и то каза следното нещо. Ще говоря за Крим, ще говоря за Сирия, както и за самото разпространение на атомни оръжия, както и за предполагаемата намеса на Русия в щатските избори през 2016 година. Покажете, докато говори госта, моля ви, кадри, колеги. Това е от посещението наистина на... Да. Кадър от лаптоп, много ви моля. Да, благодаря ви. Да, в момента дават... Посещението на Тръмп, което е официална държавна визита в Великобритания. Това е твърде неприятно за Кремъл, това, което казахте, че всъщност НАТО, въоръжавано главно от Америка, се приближава до бившите съветски граници. Но аз мисля, че няма да се случи нищо особено на тази среща в Хелзинки. Аз не очаквам лично нищо да се случи. В смисъл, ще има пак едно благо изявление след края. Ще се съгласят да не се съгласяват и това. Според мен ще се случи точно това. Няма да има някакъв голям пробив. Но това, което казвам и направи днес като не очаквате ли поне по тема? Защото, честно казано, и аз си мисля, че на тема, примерно, Украина... И други не, такива руснаците неща. Не, руснаците няма съмърнато там. Това е абсолютно така, сигурно. Не, това и споразумение е няма да се постигне, това е ясно. Да. Пак казвам, тук не коментирам въобще кой е крив, кой е прав. Но не очаквате ли поне някакво по-ясно изявление да кажа на тема международен тероризъм и решаване на проблемите около Сирия, Ирак и прочие? Около Сирия вероятно би могло нещо да се направи. Защото но... там като Чили има по-голям шанс за някакъв... Да, за някакво разбирателство. Но вие знаете какво стана последно време в Сирия. Там отново има настъпват силите назад. С две думи той победи. С две думи, победи човека на Кремъл в Сирия, победи това е Асад. Или почти победи, да не е съвсем. Но това Тръмп не го интересува толкова много честно. Това, което го интересува главно Тръмп е да се разберат най-после с Путин. Имало ли е намеса на Кремъл в американските избори с цел да бъде помогнато на Тръмп или не. Всъщност това, което е имало, което може да се каже като някаква руска намеса, това е, че бяха хакнати всичките големи сървъри на американската левица. Бяха хакнати, действително. Сега най-вероятно от хакери, които са свързани с Русия. Но това е, което ще говори Тръмп. Значи, той това главно иска да разбере. Аз се извинявам, много съм смешни. Това го тормози вече, какво да ви кажа, вече повече от... около две години го тормози това. Добре, господин Даскаров. Това е пак както в онази логика, за която преди малко се говорихме, която е изключително странна, защото съчетава две неща, които взаимно толкова силно се отричат, че просто няма как. Да, то това е пак същото нещо. От една страна излизат същите тези и казват: Русия е слаба, прогнила, тя за нищо не става, няма нито технологии, нито възможности, нито пари, тя ще е колос на глинена крака, всеки момент, че рухне, тя е загинала. Това от една страна. От друга страна.
Русия дърпа конците, тя се назначи президента на Съединените щати, да. Тя се избра Орбан, тя е правителство в Италия, тя... Е, как бе тя? Или е слаба, или дърпа конците на целия свят. Дайте се разберем, едно от двете. Това е шизофренно поведение. Това е много просто... смешно. Да, например, беше много смешно тази история с Фейсбук. Защото нито едното е вярно, нито другото е вярно. Да, разбира се, и двете неща не са верни. Но... Не, това са смешни неща, но беше много смешно за историята с Фейсбук. Нали, знаете, там скандала с тая Кембридж аналитика, да, чудесиите там. Как... сте имали достъп до не знам си колко милиона. Отначало бяха 20, 30, па 60 станаха милионите, които Фейсбук... Както виждате, това затихна, този глупав скандал. Идеята беше да бъде ударен Тръмп. Разбира се. Това беше. Това беше глупости. И това, което заявиха, нали, че руски тролове са организирали, са дали реклами във Фейсбук в полза на... на Тръмп за 100 000 долара. За колко? 100 000. За колко? 100 000 долара. Ма, което се отчета като тука, много голяма помощ. Тук разни български бандити изхарчаха... дават повече пари за избиране на кмет на средно голям град. Да. Може би се... Не за американски президент. Това е значи, смешно. Русия не може да повлияе тук на изборите в България, или много трудно да речем, не може да повлияе или да прави някакви... Щати, и Турция, прави някакви опити. Та ще повлияе на американските избори. Значи това просто е... това е стара тема. Наистина, съжалявам, че отново взимам, нали, на говоря за това. Но действително, ето вчера имаше пак изслушания в Конгреса. Това нещо продължава с две думи. Но аз не мисля, че Тръмп ще загуби... Вече той печели от тази история. Защо? Защото на междинните избори, които ще бъдат скоро, нали, в началото на ноември тази година, аз съм убеден, че хората на Тръмп ще спечелят. Не само републиканците, а хората на Тръмп ще спечелят. Какво обаче да очакваме в крайна сметка? Вие казахте, че нямате големо очакване за срещата Тръмп-Путин в Хелзинки, която утре или други ден са? Беше 16-ти, ще бъде понеделник. Да. Или, да, 16 понеделник се пада. Казахте, че нямате големи очаквания. Не, никакви, абсолютно нищо няма се случи. Ще бъде пак интересно. Ще штрека там фотографите. И няма да има някакво голямо... В такъв случай... Просто ще се видят, ще си говорят. В такъв случай, ако е така, защо тогава въобще Тръмп отива на такава среща? Защо Путин иска такава среща, е ясно. Защото Тръмп иска да докаже, че, нали, той е, че Путин, той не е човек на Путин. Той предполагам, това е една... Как ще го докаже чрез среща? Да, доказва. Като, да, нали, кажа, ще говоря за Крим. Ще говоря за Крим, ще говоря за Сирия. И днеска каза на пресконференцията с Тереза Мей, категорично ще му поставя въпроса, ти меси ли се в американските избори или не се меси? Като че ли пък като Путин даже да се е месил, ще каже, не съм се месил. Нали? Това са... Ама той го каза Тръмп днес. Той може да го отрече. И вика, като го... Ще видим, то може да го отрече. Да. Пак че може да каже, намесих се. Намесих се, да. Аз те избрах. И повече не го прави. Също така ще да му кажа. Да. Ама то това малко може две остриета. Ако не му каже, не се намесих, и Тръп, Путин казва на президента Путин, на президента Тръп, не се намесих, и Тръп покаже повече, не го прави. Това означава, намеси се. Не, шегон се. Да, разбира се. Шегон се. Но това са много смешни неща. Това е просто толкова... Значи, това го измисля американска телевизия, нейните медии, CNN и другите, за да оправдае загубата на Хилари Клинтън. Аз гледам българската и европейските, тъй наречени либерали и десни, които изпадат в истерия от възможността за една такава среща, а между другото... Що да няма среща? Що да няма? Нека се виждат и да говорят. Дори да не постигнат съгласие по 100% от въпросите. Но е хубаво да се виждат. Нека или да пък виждат. Да постигнат само по 10% от въпросите някакво съгласие. За Сирия главно. Добре, но президентите на двете основни ядрени сили е хубаво да се срещат време на време да разговарят. Ами да, също така той Тръмп... Това не означава, че трябва да се обичат. Искам да кажа нещо друго, което пак не стана много известно. През декември миналата година Тръмп подписа заповед, с който изпрати 145 тежки противотанкови оръжия на украинската армия. В Крим. За 46 милиона долара. Нещо, което Обама се оплаши да направи.
И нещо, въпреки, което... че го призоваваха. Въпросният Джон Маккейн го призоваваше. И нещо, което Меркел и Лон Чай да каже, и Макрон отказват и до сега да направят. Ма иначе ходят да преговарят и да твърдят, че много защитават Украина. И да, и има си ново... Не казвам кой е крив и кой е прав. Да, разбирам. Просто констатирам фактите. Да, разбирам. Значи, когато някой се прави на голям защитник уж на своите съюзници от Източна Европа срещу лошата, нали, това е цитат, Русия е лошия Путин, а в същото време му дава пари и не помага съюзниците си. И като налагат германците страхотните санкции против Русия, това не им пречи да поддържат огромен завод на Мерцедес край Москва. Това също, та нека си не попада в санкциите, този завод. И това е много смешно също. Ние говорихме с вас, знаете, че американците търгуват и с Съединените щати, и с Русия, и пряко, и косвено. И това е факт. Да, не се затварям очите. Да, и тия санкции според мен са доста беззъби. Аз не мисля, че руснаците толкова се изплашиха. Те са видели 2200 руснаците, нали знаете? Да, и вие те сте са изстрадал народ и едва ли ще ги оплашат толкова. Сега, и цялата тая дъндания около разпадането на НАТО и ролята на Путин в цялата тази работа, не се ли оказа по-скоро шумотевица за вътрешно политически спекулации? Като казвам вътрешно, имам предвид вътре в Съюза, вътре в Европейския съюз и вътре в НАТО, от една страна. И отново вътре в Русия пък. Да, и в Русия. Да, и в Америка, и в Русия. Америка, да. Защото за Русия и за руските власти да представят всяко такова действие и всеки скандал, всяко разклащане като свой голям успех, е добре, защото те казват на хората си, на руските граждани. Ето, виждате ли, ние водим тази политика. Да, наложи се тук някакви санкции, не правят, забавени се економиката, има трудности, но ето, виждате, ние успяваме. Да, аз да бях политик и аз това да обяснявам, нали? Същото е в Европа. Обвиняват се, да. Тръмп е виновен за това, този е виновен. Да, а пък ето подписаха едно миролюбиво заключително изявление, в което вие го цитирахте, пише, че против Крим, против Русия и така нататък, така нататък. Значи какво се оказа, че и самите европейци и Тръмп са съгласни един с друг. И всичко това, дето сега стана този голям ураган, това беше... В това изявление, няма да го чета дословно, в това изявление няма, нали, да, казват, че нали, призовават Русия да изведе войските, но няма заплахи за Русия, няма. Даже се твърди, че НАТО... Какви заплахи? Нали, споменава се отново, че НАТО отбранителен съюз няма никакво намерение да... Нали, Между прочим, сега в Лондон в момента... Да, Русия и прочие. В момента, значи, в Лондон вчера и днеска има огромни демонстрации против Тръмп. Те не са чак толкова огромни. За Лондон е 8 милионен град. Излезе са няколко десетки хиляди, вероятно. Искате ли да ги видим? И пуснаха един балон. Един балон Тръмп. Ето ги огромните демонстрации. Ето, поглеждаме. Може би 30... Колко? 25-30 хиляди. Според полицията има някакъв женски поход. Жените против Тръмп, той е бил от 4000, а Лондон е 8 милионен град, нали? Така че не е нещо особено, но това, което ми прави впечатление, какво искат тия хора всъщност? Ето вижте, какво искат тия хора от Тръмп? Че не пускал мексиканците и другите латиноамериканци да влизат в Америка свободно Лондон, там да се... Ги бърка, и там да се искат, те искат да ги пускат. Не да си ги вземат в Лондон, бе! Не ги знам, а че това искат. Или пък, че е против жените, или не знам. Аз ще ви кажа какво искат тия хора. Тръмп, не само, че не е против жените, ме много си пара по жените. Те му са страшно даже сърдити. Даже и на тези години. Те му са, да, защо не? Защо не? Те му са страшно сърдити, всички тези хора, които сега са в Лондон, че стана президент. Ето това е цялата работа. Значи те са му страшно сърдити, че стана президент. И една историческа препратка, ако позволите, значи сега виждаме пускат кукли, бебета, лузунги, ругаят го, расист, че бил и така нататък. Последно колеги от тук пак картинката, докато говори госта, защото да, е интересно. И така нататък. Значи трябва да ви кажа, че на 20 ноември 2003 година президента Буш... Кукота на Путин, виждате, нали? Кукота на Путин. Това е много глупо, да, разбира се. На 20 ноември 2003 година президента Буш отида в Лондон, пак в Лондон, както сега Тръмп е там, да се види с Тони Блер. Това беше в разгара на войната в Ирак. И тогава, пак такава една голяма демонстрация, 30 хилядна, издигна подигравателна статуя, пародия статуя на Буш. Сега направиха балон някакъв огромен, Тръмп бебе. Тогава направиха преди 15 години огромна такава голяма статуя на Буш подигравателна и я взривиха под огромното ликуване на тълпите. Искаме това да покажа. Свършване времето вече, да. Но само искаме това да покажа. Фри Мелания. Това е много смешно. Освободете Мелания. Освободи Мелания. Мелания е горката, сигурно е пленница. Той е бие, тормози около
кола е с вериги жената, това съпругата му. В същия ден, когато Тръмп, нали се сещате? Да, когато при 15 години им пак обругаваха Буш, в Истанбул беше взривена банката, британската банка HSBS и загинаха 37 души загинаха. И аз се питах, тогава се питах и сега се питам, дали те са били ислямските терористи окоръжени от това, което стана тогава против Буш Лондон. И сега питам същото, дали ислямските терористи са окоръжени от това, което става сега в момента в Лондон против Тръмп. След 15 години. Зрителите разбраха, че наистина сте гореш привърженик на Тръмп и на неговата политика. И в това и качество съм ви поканил, защото е хубаво да се чува и мнението на такива привърженици, а не преобладаващият хор, нали, на оплювателите. Така да, така. Но как бихте коментирали резултатът от нашата SNS-анкета? Защото аз с това започнах, че едно събитие, като чили покрай всички тези неща, едно събитие, което е много важно за самите нас. Това е положително събитие. Абсолютно. 87% от нашите зрители казват, че от гласувалите наши зрители, че България и Македония трябва да членуват в едни и същи съюзи. Тук виждам стария отглас, колко сме близки ние с Македония и как тя е част. И сега, не, в България. Знаете ли, че ако питам сега, одобрявате ли България да бъде член на НАТО, ще се разделят горе-долу 50-50. Вероятно да. Да. Вероятно да. Но когато стане въпрос за това, хората казват, като сме и ние в НАТО, значи и Македония трябва. Да, защото поради старите романтични причини. Нали, не, ние сме си близки. Аз си мисля, че това е начин да се сближим, въпреки толкова десетилетия пропаганда, насилие, промиване на мозъци. Да се сближим отново, да осъзнаем колко много сме си близки, начин е да бъдем в едни и същи съюзи. Да не воюваме помежду си, да... Да, аз идвам от Банско. Моя корен е от Банско. Аз съм македонски, аз съм български македонец. Така че Македония ми е много близка. И не македонски българин. Македонски българин, да. Добре. Благодаря много за гостуването на моя гост, Огнян Даскарев. По темата Тръмп, Европа, Европейски съюз, НАТО и Путин. Благодаря на вас, уважаеми зрители, за вашата активност. Останете с програмата на СКАТ, защото следва Какво час по България.